Влизаме в коридора. Таблото. Главният кабел пристига отгоре и влиза в таблото. От таблото тръгва един кабел за хола и за малката стая, който върви ето тук. За банята и кухнята, който минава под тавана. Лампа. Стига до кутията и се разпределят надолу един контакт. Тук влиза в кухнята. Кутията. Отива един за лампа. Контакт. А от тук отиват за ключ и контакт. Така излизаме от кухнята. Влизаме в банята. По тази жица върват кабелите за банята. Не, това да не пропусти това. Идея до баните ми вода първо. Не, по тази жица не са за банята. По тази жица са за тая кутия, ключ и контакт и кабел за вън. Тук от кутията влизат в банята. Ето така. Един отива за лампа. Два отиват по стената. За другата лампа и контакт. От тая кутия има кабел за контакт. От тук тръгваме към стаята. От таблото към стаята. Кабелът влиза в стаята, в тухлата под колоната, под гредата. Тук излиза, минава отгоре, стига в кутията, ключове, лампа, продължава натам. От тук силен кабел влиза в кухнята за печката. Тук единия контакт долу не се вижда за прозорците. Тук има една кутия, контакт. Кабел продължава на прозореца, стига до тук. В кутията един кабел отива в хола.